Поста хора, аз съм Зомби Раптор и с мен е Darkman 411 и сега това е Minecraft оцеляване, първи епизод. Сега, тук сега съм се събрал дърво и стъкло съм се изпекал. Обаче камъните ми свършиха и затова трябва да да се направим някакви ще идем някъде си направим къща. Първо си направи един меч да ги трепиш по пътя. Да, също искам. Все така да се го крафтим това дърво. Имаме наистина доста дърво. Да. Сега аз така правя пръчките, да си имам много пръчки, да си правя 3 за 4, колко прави. И така, сега ще си направим тейбъл, да, крафтинг. И тук мисля да направя къща, ти Darkman? Мисля да е някъде по-настрани от тази горичка. Когато върши горичката там, ще е по-добре. Ще гледам координатите, да се знаят. Заредено. Тук това няма нищо. Не, той като чупиш ли вече. Ако намерим тикви, който ще е хубаво. Да, и такива там други разни. Жени, работи, ако намерим някакъв зомби да отрепим морко. Сега ще направя една искам да направим една кирка, изкопаем камък. И 2 меча, колкото се направи, не един да се изкопаш камък. Дигни си това дърво, още си 2 стака дърво, по другото го кажеш там. Не, се става той. Така си е. Добре, ми сложиш в кирката. Добре, да не съм много се тая. Да. Не го купай така само надолу, защото ще паднеш на пола. Ай, това ти стига да не се купа. Това ще стигне. Добре, не трябва да излезе. Така. Аре бе, това колко е? Тук му почвам да му се моля да излиза, като вече излезах. Накара я поемем на изток. Направи първо кирка и меча. Губище. Да, се. В следващия епизод ще ви покажем. Няма да е Minecraft оцеляване 2, ще направим един друг епизод за синчетни, например, ако сме на 3 лева, синчетни неща за 30 лева. Още има въглища, има. То доста да се прави. Пак ли може да влезем навътре? Намерим айрон, нещо такова. Не. Защо? Направи си Още ще търся нещо да се направим къща, после ще направим мина и така. Добре. Така. Също решиш, ама по-добре си направи един камен и меч по пътя. Да трепиш някакви работи може да Така. Ръта, колко голям това е голям. Горите са много големи. Ако един гора, разбирам мнението тема. Горите са големи. Да. Ето плаж. Ето го сега е там плаж. Сега там ще предлагам на
Да, това част. Нататък е юг. Норд беше, сауд беше юг. Ето виж. Ако искаш и тук да си направим къщата. Защото искам да е някъде близко до пустиня. Може да намерим някакво село. И така. Ако намерите село, наистина ще е много добре. Да, могат да спазрувате в селото. Да, те правят много изгодни сделки. Но така и един смарък взе една кожанша. Това не си заслужава просто. Някои път са по-добре. Един смарагд могат да ви дадат енчейтнат. Диаманти. Да, енчейтнат дъма меч, енчейтнат и бронз. И такива. Ами не се е случвало. И давай. Поселените наистина могат да ви хранят. Да, и там. Те имат малки фермички, които ако и подслон ще ви дадат. Да, наистина. Ще направим също така и. Трепи ходите. Чакай малко. Да, ще трябва да. трепи ходите. Това не са кози, ама цяло. Да. Винаги ги бъркам, но... Сигурно в новите версии ще има кози. Телефона сега ще направим легло. За крафтинг тейбъл, така да покажем как се прави легло. Легло надолу. Отгоре. И това е легло. Спокойно не съм много. Не ми случило ми се. Така, се тая. Айде пак. Айде да влезем в етами на детето. Не. Всичко можем да намерим айрен и такива работи. Това. Това мъчи. Да, джунгла не се видял. Добре, това е добре. Около джунглите има и такива. Аре, дай мини през джунглата. Уже няма, дай малко. Да, и така стоим глупотиите. Чупи, нали в това... семенаж. Да. Той около къщата 100% ще има. Правото най-бързо става. Не че най-бързо става, той се сеща го случи от първия път, обаче... Но се. О! Това съм се пълно. Се тая. Има чубикалена. Шубикалена стика. Да, тръстика за sugarcane. За захар, по-хубаво да си го това е чубикалена. Се тая. Просто дай по пътя като Не знам дали ви сте виждали, ама аз съм виждал прасета, като порасна дървото и ги заклищи в дървото прасета. Много е смешно. Много са смешни. Могат да мръднат. Това съм таразен. Виждали ли си зомби вътре в храста? Да, ясно. Добре, как ти вие половината ръце, когато падна върху лианата и попаната им? Каре бъде. Това въобще няма. Нямаше откъде да ги продадем. Първо почва да става вечер. Това ще не е спаната за днес.
Нали? На една сила причина. Тук ще има някакви спалнери на зомбите, сигурно. И давай още. Трябва да намерим някакво село. Това е Малък. Кой би искал пустиня на лова? Я. Ого, виж колко трева, поле, така. Виж това. Не, натискай копчето без да спираш. Имаме много храна. Не са чак толкова много, но все пак много става. Коне. Да, коне, това Ой, е... кожа. Да, кожа. Убий ги за кожа. Виж, кожата ми трябва на само. Ако имаме ера, може да се свържем с двое, ги потъмим и така. Да, наистина, ще е по-добре с айрон. Седло, защото хем ще му покажем как се прави седло. Да. Хем няма да огладняваме, когато ходим. Добре. Не, айрон е. Да. Кожа. Три позиции от кожа. Три позиции, защото трябва да се изпечем по напълнително дълго. Свършваме пак. Ге, това пък когато толкова сме свършим. Как не мечи? Не ти трябва повече в минути. Така е. Сигурно. Не, да му така че. След време, когато се развием повече. И такова ще имаме. Не, по-лесно се намира, ако влезеш на комбина. Ама, не трябва да сега ще се обикалим. Това само кошки ли има? Тия равнини би трябвало наистина да има там. Не, и поне трябва да има. Не иди пред тая джунгла, защото... Да, но знаеш кога е близо до джунглите? Това... Месеца. Не ми се минава през Extreme Kills, така че. Как ми се помислите сега? Лагнато се едно и ти ги две след като трябва да лагнеш. Все едно едно такова. Айде пак пещера. Казвам ти влезна вътре. Да. Чакай ни пада. Виж от тук виждам... Изоставяме. Да. Ще има спала. Не прави ли такова, де? Направи си такова, че нищо не виждам. Ето е Рено. Не тази Чакай. Нали имах някакъв камен? Ай, направи като... Всъщност не съм правил каменна кирка. О, да. Направи две направо. Меч. Направи две, защото... Тъкмо ще ми стигне към. Такова... Песен. Да си чупим първо дървената кирка тук. Абе, няма писания. Ява, колко върви. Видя ли? Да, бе. Тогава ще направим така. Като го изпечем, ще направим маля. Да, когато с нея ще щупим, да кажем, тоя... О! Все разгиш. Да кажем, с нея ще щупим диамантите. О! Казах ти да ми чупиш право надолу. Да, пак се мрата. Дай карай, поне ми попадна в глава. Положи някакъв. Аз нещо не виждам.
ако намерим дома наш кой ще неща. Карай. Ами да, обаче няма какво да го щупим, трябва да намерим още айрон. Ай, това че стига направи още пак. Брат, случва ли се да намериш... Аз съм намерил 5 дома и съм сканал. И да нямам айрон. О, на мен ми се е случило и с дървена. Спокойно. Ето още едно айрон. Тя е вината. Ах, не. Сега мога да дадат някакви мобове. Да, не страх толкова. Ги стопа. Да. Абе, кому може да това да причиш чупа айрон? Направи една айрон меч, една айрон кирка и толкова. Не трябва да го спекава. Да. И трябва да вземем камък да го изпечем. Вземи малко камък. Вземам сякаш. Това погреща. Те ще пашпани си спомена. С тия въглища мога да използвам за огрев. Не, по-добре да ги направим на факли. Иначе ще слагаме дърво, не имаме предостатъчно дърво. Много дърво. Докато не Спаунер! Какво е това? това и на скелет. Ой, си направим хлопа ферма. Да, наистина. Добре. Иде да го бараш. Вземи си първо айрон и това. Да го зареждаме с спаунер. Не, така викаше Да, и отгоре служи, отгоре служи. Готово. Чакай, иди назад имаш айрон. Намерихме спаунер, че на скелет. Добре, иди назад имаш айрон. Добре. Идваш назад и нямаш ли? Ами ти го кажеш. Щупи го това де. Няма нищо. Ами. Аз не съм след. Това е клипа Survival. Ще се върне. Всъщност няма да е само това, но... Може да покупаем още малко и после да си направим на върху къщата. Ще направя стълби и там където се падне, ще такова. Чакай, трябва да кашките. И Пак пак го да забрахме някъде. То пак го отсипка. Не, всъщност наистина го отсипка. Не бе, брат, виж какво направи с другия бутон. Вземи си ги с другия бутон го нареди. И така стана бавно. Така ли? Не, вземи ги всичките в мишката. Сега вземи ги. Не, вземи ги. Не, ще направя още 13. Ами няма място. Първе. Сколко? Ами, Са подобно. намери някакво място. Перото махнем може да махнем. Добре, камъка да колко Две бъде? камък. Две камък. За кони. Има 8 дърво за кони. Карай, айде. 8, 8. Дай, виж какво. Чакай сега. Абе, спокойно. С другия бутон. С левия. Хвърля съм се мината. Куда? Я по-добре да се направя някакъв често. И така, не да се прави често. Карай, айде, първо. Дърво и после ще го махнем. Виж какво ще кажа, направи таковата... Добре, меча да го махна. Ще щупен. Виж какво сега, с десния бутон, с левия обърках се. Не бе.
хилите по-бързо и по-лесно обаче. Сега. Хайде, карай, айде, О. стига толкова. Това ти нещо да прави това беше. Да, не знам. Ей, тук. Чакай малко вземи нещо друго, вземи да кажем. Добре, само нещо паш. Направим някаква къща. Тука. Не бе, горе бе, на повърхността. Трябва да И взема тук. стъклото. Трябва да си взема бутиците. Ти като взимай. Айрон най-вече. Семена. Че, да. Така малко няма ли да гледаме нататък? Е, чакай, Добре, обаче ще го направим прекалено наблизо. дълъг стана епизода. Не, това ме притеснява. Добре, обаче ще го направим наблизо. Да, бе. Защо трябваше да си горе? Не го прави догоре. Що? То цяло по-бавно става. Така ще става. И сега се видим. Чакай. Така, стига. И какво отгоре ли ще правим често? Ето виждаш и пусна. Малко надълго. Макар. Давай. С дърт. Да. Дърт ли чупим? Да. Да. Не щупай това отстрани де. Не, давай. Слагай. Тук си. Ай след не вземеш нещата ли? Но аз съм си взел нещата за къщата. Ето тук ще я Да, направим. семената къде отидаха? Айрон не ми се случи. Втори епизод ще ги правим тия работи, бе. Поне си вземе айрона. Тук ли ще го правим? Да. Добре. Да, джунгла. Да. Няма някакви... Пусто. Никаква равнина няма. На половин час. Да, джунгла хищ не е хубаво. И сега като дойдат някакви зомбите... Ми да го заебем с банера и така. Казах ти на английски. Не да И как... Айде, напиши май. После ти ще го търсиш. Добре, Даже вземи яйца яйца. тук. Вземи яйца Добре, и не съм на момент. Не, бе, прави си го там това. Не, тук, ай, равнина, радва се. И море даже, че не. Не съм ви благодарен. Трябва да направим една пътечка. После ще го махнем дървото. И това беше горе от нас. И до скоро.